Здравейте, вие сте с Мама Лайф, предаването за модерните родители. Как да възпитаваме уверени деца е темата на предаването днес с госта, който вече е в студиото, психолог и психотерапевта, човекът, който седи зад възпиталник, тази модерна система за моделиране на поведенческото система за моделиране на поведението. Таня Здравкова. С нея ще разговаряме с това как да възпитаме правилно децата си, дали е възможно да предопределим успеха на своите деца и всичко, което вълнува младите родители и казва се с поставяне на едни добри основи за развитие, възпитание и образование на техните деца. Сега казвам добър ден на Таня Здравкова. Ми се иска да започнем точно от идеята за раждане на така наречения възпиталник, станал известен вече в, мисля, че пространството на майките, които се интересуват, този метод и тази система за поведенческо моделиране, което ме затрудни в анонса, разбира се, защото е нещо различно. Да. Аз първо искам да благодаря за поканата. Идеята за възпиталника се появи от нашата практика. Работейки, си дадохме сметка, че много от нещата, които вършим в кабинета с определени родители, които вече имат някакви проблеми и са дошли при нас на консултация, много от тези неща са приложими във всяко едно семейство с всички деца. Да. И дадохме си сметка колко е необходимо за съвременния родител да получава някаква информация, да има поглед върху новите неща, тъй като това улеснява и самия родител, и детето. Тоест да предприемем някакви действия, да сме запознати предварително, преди да се сблъскаме вече с един изграден конкретен проблем. Точно така, да. Значи не е тайна факта, че първите години от живота на едно дете, още от раждането му, са много важни за самото дете. Тъй като нашия менталитет е да се обръщаме за помощ към специалист, едва когато регистрираме проблема, тогава вече 4-5 години нагоре. В тази възраст обикновено родителите, ако регистрират проблеми, се обръщат. И си дадохме сметка, че е в рамките на нашите възможности да направим някои неща от психологията практически достъпни, приложими за всяко едно семейство. Така ни хрумна нашата идея. И вече е реализиран. И вече реализирахме, да. И на какво стъпва? Разкажете ни малко повече какво представлява самата система. Самата система е насочена, ако искам да го кажа с две думи, за неприятните задължения, неприятни в кавички, за децата. Значи всеки един родител се стреми да създаде разни качества, определени в децата. Всичко това е моделиране на поведение. Да възпита, да. И когато сега има неща, които сами по себе си не носят удоволствие при изпълняването им. Тук вече е необходимо да спомогнем да се мотивира детето, защото какви са обичайния родителски арсенал? Молби, заповеди, заплахи, наказания. Това е още един съвсем различен начин за мотивация. Когато детето има мотивация да изпълни дадено поведение, то го изпълнява с радост и тук избягваме конфронтацията. Защото прекалено засилената конфронтация, прекалено строгите родителски изисквания към детето обикновено не дават добър резултат. Другата крайност, която може да се изпадне, пък да вдигнем ръце и да си кажем, какво да правя, не мога да го накарам и до там. Тоест, и двата варианта в основата е едно пълноценно общуване, без закани и заплахи и, разбира се, без допълнителен стрес и за двете страни между родител и дете. Добре, и ние все пак знаем, защото всички минаваме по този път, че по един или друг начин родителя
често се сблъсква с ината на детето. Повечето деца прилагат този инат, дали защото отвътре им идва или защото изпробват, нали, родителя, неговата реакция, за да преценят доколко това им е позволено, защото това също е начин, по който детето се развива и така научава какво се случва около него и какво е способен той да прави и какво не му е позволено. Как е удачно да реагира родителя, защото също и хората са различни и не винаги могат да реагират спокойно. Как можем да овладеем тези емоции в себе си, за да не предизвикаме, нали, конфликтна ситуация и конфронтация с едно заинатило се дете? Сега темата за овладяване на нашите емоции е много дълга и голяма тема. Но аз ще започна там за ината, детския инат. Значи има една фаза, те наречената първа възрастова криза, условно казано между 2 и 3 години. Тогава бебето става дете, най-общо казано. Бебешки тинейджърски период. Точно така, или първи пубертет, или, нали, има фаза на негативизъм. Тогава детенцето, бебето, което, нали, било едно малко ангелче, изведнъж започва най-неочаквано, без поводи, да проявява инат, капризи, истерични кризи понякога. Аз съм виждала и търкаляния по земята на обществени места. Това всички сме виждали, ако не сме се сблъсквали сами с този казус. Да. И тогава родителят е неподготвен и се чуди какво става и често реагира съвсем първично, импулсивно. Първо, ако е на обществено място, родителя го хваща срам, чувства се, едва ли не е лош родител. И така, значи, най-важното е да знаем, че това е една съвсем нормална фаза. Детето има нужда да се конфронтира през тази фаза. Родителя трябва да му отстои. Тоест, какво означава това? Няма нужда да имаме много забрани. Родителя е в състояние да прецени за важните неща и да не отстъпва оттам. За другите неща, които не са чак толкова от съществено значение, е добре да заобикаляме проблема, да обръщаме на игра. Сега много помага на родителите за овладяване на емоцията. Да си напомним, че, нали, детето срещу нас не е на нашето ниво. Ние понякога се обличаме и влизаме в конфликт, в война, едва ли не, като че ли срещу нас седи човек голям и на нашето ниво. Не, това е едно малко дете. Няма как да е на нашето ниво. Откакто бебето се е родило, напрекъснато от всякъде ни залива информация как трябва да се държиме с детето като с възрастен. Нали, това е една пък е друга фаза, в която трябва да комуникираме с детето като възрастен и малко влезнали в тези релси, трудно излизаме и в такива ситуации. Но също така е много добре да има някой да ни сменя. Сега за ролята на таткото аз мятам, че също е много важна. Обикновено, като че ли в нашата култура, мамите като че ли се грижат за възпитанието, тати идва да раздава наказания. Нали? Не казвам, че навсякъде е така, но понякога е обратното. Майката е по-строгата и бащата вече... Но като цяло майката се занимава повече време с детето и като че ли на нейните плещи лежи възпитанието на детето. Хубаво е и бащата да участва. Сега не е задължително, може да е някой друг възрастен, ако бащата не присъства. Но да има смяна. Например, когато майката е изтощена, ядосана, е добре да дойде бабата или таткото, да поеме малко, да има смяна за майката, за да може тя да си вземе глътка въздух, да се успокои, да почине. Защото то се насъбират чисто емоционални стрес, повлиява на реакция. Много е важно да се, нали, ако е възможно, майката да остане спокойна, да си държи в главата, че не бива да възприема наравно детето, като противник едва ли не. Добре, какво трябва да знаем, защото така подробно разгледах и вашия сайт. Там един от въпросите, които се залагат, нали, във връзка с системата, която сте разработили, е как да направим и да изградим, да възпитаме и образуваме едно уверено дете. Нещо, което вълнува абсолютно всички родители. Как се възпитава и как се така научава да бъде уверено детето? Много е важно на дете да се дава избор от възможно най-малка възраст, като този избор е съпроводен с понасяне на последствията от поведението. Например, нашата система е разработена на тази основа. Значи при нея няма принуда. Има под формата на договаряне. За по-малки дечица, естествено, под формата на игра може да се въведе цялата система, но основното е правиш нещо, имаш избор дали да го направиш и съответно получаваш
последствия от твоето поведение. Много е важно. Когато децата се възпитават предимно с заповеди, прави това, когато ни им се дава възможност да изразят мнение, значи има два варианта. В единия вариант детето е покорно и изпълнява, обаче тъй негативизъм вътрешен. В другия вариант, ако е по-непокорно и почва да отстоява своята позиция, при по-авторитарни родители, те го пресират съответно, това води до други проблеми. Да, това между другото, и аз съм се замисляла много. По принцип тук се толерира както бебето се появи, едно, разбира се, първоначално разбиране и позволяване на по-мъничкото дете да прави каквото иска, с аргумент, че то сега опознава, сега не трябва да му се правят забележки и така нататък. В следващия момент ни съветват как, когато детето понече към нещо, да му кажеш не трябва, защото, но да се аргументираш, нали, не да използваш само отрицанието. Ами се струва, че е по-скоро обратното. Че някакси строгият тон към детето, разбира се, не в някакви крайни начинания, трябва да започне от по-ранна детска възраст и вече когато то стане малко по-осъзнато, ти да му предоставиш пространство, в което пак той да знае в какви граници да се побира, но да има волята да избира и да се чувства свободно, да не бъде притискано. А при нас е точно обратното. Натискаме децата, когато вече са се осъзнали, когато горе-долу знаят нали, какви са, откъде са и се опитват да намерят своето пространство допълнително. Искате да кажете, че е по-добре да се започват възможно най-ранна възраст, доколкото ви разбрах. По-скоро да, защото ако изведнъж, когато ти си му предоставил пълната свобода и изведнъж ти се промениш коренно и започнеш с строгото поведение, с забраните, категоричните забрани, тогава по-скоро бихме объркали детето. Сега всяка една майка, волно или неволно, не може през първите години, когато предоставяме пълна свобода, да е абсолютно винаги само да използва подкрепящ тон. Инстинктивно ние понякога казваме не с по-различен тон. Така че не можем да сложим наистина рязка граница. Но преди 2 годинки всъщност нямаме поводи да забраняваме кой знае какво на едно дете. Нашето задължение на родителя е да осигури безопасна среда, защото детето, дори когато започва да разбира значението на думичката, не е в състояние да контролира своите импулси. Значи то трябва да има съответна физиологична, да речем, зрялост, за да може да контролира самото си поведение. Така че в много ранна възраст няма какво толкова да се забранява на... Вие сте ни донесли тук тези материали. Ще ви помоля, нали, да го покажем и да обясните на нашите зрители какво точно представлява и за каква възраст, защото ние до сега говорихме за различните възрасти, но тук, нали, е означено за над 4 години. Какво се случва с децата над 4 годишна възраст? Ето, може би да вземете и да покажете. Ами аз може би първо да спомена за заглавието. Как детето ви да започне да слуша, или система за поведенческо моделиране. Какво означава поведенческо моделиране? Някои хора, родители, имат негативни асоциации с думата моделиране. Искам да кажа, че ние волно или неволно, дали го осъзнаем или не, ние моделираме поведението на нашите деца още от как са се родили. И как го правим с нашите реакции. Когато детето направи нещо, което ни радва, ние казваме браво, използваме прегръдка и така нататък. Това е вид обратна връзка, която моделира реакциите на детето. Оценка, Да. Сега, моделирането е широко понятие и понеже някои родители бъркат моделиране с манипулиране, искам да направя уговорката. Ако аз моделирам поведението на моето дете, мога да предпочита да го правя манипулирайки го. Но това не поставяме знак за равенство между манипулация и моделиране. Обикновено доста родители използват манипулация, използват забрани, а различният метод е това. Значи, ще ви дам един пример. Ако искаме да накараме детето да си почисти стаята. Пример за манипулиращо поведение, моля те, почисти си стаята, защото мама я заболя глава и е много изморена да се грижи за теб. Какво имаме тук? Манипулация чрез чувство за вина. Другия вариант е: оговаряме се,
ти да извършваш това поведение, почистването на стаята, като правим уговорката, че ако ти го правиш всеки ден, за всеки ден, в който ти си изпълнил това свое задължение, ще получаваш стикер залепен в специалната табличка, която сме сложили на видно място. И съответно заедно с детето си правим уговорка какво получава в края на седмицата, ако то си е изпълнило задълженията. Тоест тук имаме чисто договаряне, нямаме манипулация, нямаме принуда. А не е ли малко вид подкупване на детето? Защо да е подкупване? Значи детето си изпълнява нещо срещу определено възнаграждение. Когато ние работим и взимаме заплата, това подкупване ли е? Можем ли да го възприемаме като подкупване? Не, това е нещо, което наше задължение, което ние сме го извършили. Защо го правим това? Значи често родителите питат, добре, да, ама до кога трябва да награждаваме едно поведение? Едно такова ново поведение, то се затвърждава и се превръща в навик, ако се системно се изпълнява. В рамките 3 до 4 седмици вече зависи от самото поведение, доколко е сложно. И след това ние официално можем да съобщим на детето, в зависимост от възрастта му по подходящия начин, че то вече е усвоило това поведение, да му се връчи сертификат или диплома красиво изработена. Това в психологията се нарича инициация на някакво умение. Да. И след това да преминем към ново поведение. Да. И така можем да работим върху най-различни поведения и кое прави работещо, аз бих искала да спомена. Значи ние обикновено имаме склонност да забелязваме поведението, когато е негативно. Даваме негативно внимание. Тоест, ако детето нещо не е направило както трябва, ние тогава спираме и казваме, ти не си направил това. Това е негативно внимание. Ако детето обаче е свършило всичко, което се иска от него, често го подминаваме без да го забележим. Да, и го приемаме за нормално, нещо защото нормално, приемаме го за нормално и не е нужно да отбелязваме нормалните неща. Това го правим и като възрастни с нашите, не само с децата си, общувайки с възрастни, също го правим. Да. Всеки един човек е хубаво, иска да получи признание за усилията, особено малките деца. И тук се обръща принципа наопаки. Просто забелязваме хубавото, игнорираме момента, в който детето не е изпълнило въпросното поведение. Не наказваме, не отнемаме стикери. Да. Просто детето насърчаваме правилното поведение. Насърчаваме, да. Осигуряваме му позитивно внимание. Това е разликата. В поведенческото моделиране. Оттам идва. Добре, и какво друго трябва да знаят? Всъщност, какво съдържа този пакет? Ами, в пакета има няколко табла, които е добре да са закачени, а не някъде да са сложени на бюро или на маса, да са закачени. Това придава значимост на уговорката, а детето вижда, че това е значимо и за родителите. Да. Няколко табла аз мога да ги... Може. Кажа. Ето. Така, те са разграфени с дните от седмицата отгоре. Сега важно е дори детето да е малко, да не може да чете. Е добре да се попълнени тук името на детето, съответно ако са 2 деца в семейството, може да има 2 табла. Това поведение, което сме се оговорили с детето да изпълнява. Тук така списък с седмичните награди, които се получават при събрани необходимия брой стикери. Понеже вие споменахте дори и детето да не може да чете, всъщност този метод от каква детска възраст можем да почнем да го изпълняваме? 4 плюс е пробирана системата. Всъщност, какво се случва с децата след 4 годишна възраст? Много неща се случват с децата. Започват в смисъл вече са склонни да изпълняват точно такъв тип задължения, за които и вие дадохте пример преди малко. Значи, тогава вече обикновено децата са излязли от този период на негативизъм. Там
там не е много подходящ по време на този период да се използва системата, защото тогава детето си търси конфронтацията и е добре родителят да постави границите. Да. От тук нататък вече, колкото по-голямо става детето, толкова повече задължения му се появяват, малко или много. С 4-годишните деца те искат да се научават на много неща. В момента, в който ги усвоят, нали, искат аз сам, в момента, в който ги усвоят, вече не са им интересни, губят интерес. Да. Колкото повече расте детето, толкова повече задължения. И понеже това са ежедневни задължения, хабят безкрайно много време и енергия и тровят атмосферата в къщи. Колко часа на ден има родителя да прекара с детето, нали, връщайки се от работа. И ако почнат тези часове заминат в натяквания, в това какво детето не е свършило. А това спомага ли детето да стане вече на по-късен етап по-уверено в себе си? Безспорно да. Значи, както вече споменах, даването на избор и понасянето на последствието от поведението. Вие повдигате още един въпрос на вашия сайт и в програмата си, а именно това дали може да се предопредели успеха на едно дете. Какъв е отговора положителен? Може ли или не може? Да, бих казала, че може. Всъщност ние предопределяме изцяло живота на нашето дете. И може да звучи абсурдно, но това се случва още, както си говорихме преди малко, в първите 3 години. Не казвам, че след 3 години всичко, което правим, губи смисъл, в никакъв случай. Но защо са толкова важни първите 3 години? Тогава детето придобива своя светоглед, който седи съвсем в дъното и е неосъзнат обикновено към света. Своето усещане, дали това е едно добро, хубаво място, в което се грижат за мен, хранят ме, обръщат ми внимание, или това е едно лошо място, където никой не се грижи за мен, и аз се чувствам нещастен. Всички тези неща, те са основополагащи. Върху тях се гради всичко, което се случва след това, се надстройва. Но вие сте виждали възрастни, които при една и съща ситуация реагират абсолютно различно. Да, от какво зависи това? Това е именно резултат от нашата нагласа, нашия светоглед. Ако имаме едно усещане, едно оптимистично усещане за света, върви много по-лесно през събитията, житейските, каквито и да са те. И в този смисъл, да, ние предопределяме успеха на децата си. Аз, между другото, понеже заговорихте за това как родителите реагират по различен начин, мога да дам един много добър пример на една детска площадка, в която родители помагат на прохождащите си деца, при което много често знаем, тези, които сме се сблъсквали и тези, които, разбира се, още нямат деца, знаят, че при прохождането много често децата падат. Едни родители обаче реагират, като се стряскат, подвикват леле, падна детето и така нататък, при което детето се стресира. Нали, почва да плаче. Не за това, че толкова го е заболяло като падна, ами просто защото вижда, че е оплашен родителя му, човека, който му е най-близък. Аз лично съм виждала и съм се опитвала да го прилагам и при отглеждането на моето дете друг метод. А именно, когато детето падне, и се опита да се изправи, родителите му пляскаха. Аз съм го виждала това долу на площадката при нас, сред другите деца и се вижда просто как самото дете изглежда по различен начин, не плаче, не се страхува и някак си по-уверено, защото вижда, станало е нещо, но никой не се е разпищял, никой не е изпаднал, нали, в някаква паника, а напротив, понеже мъничките деца от малки виждат, че когато стане нещо хубаво или когато не е нещо страшно, се пляска, нали, вика се браво и така подходиха тия родители и това е нещо, което и аз съм запомнила като реакция. И бих посъветвала, разбира се, всички, които ни гледат, ако, разбира се, съгласни с този метод, че със сигурност ще се отрази по-добре на детето и няма и в по-късна възраст да се стряска, когато падне или се удари, защото в повечето случаи те се стряскат. Не е толкова от силния удар или нещо, което ги е заболяло толкова много. За което споменах, една и съща случка, различните хора реагират различно. По този начин, родителите предават тревожност, свръхопека, особено майките имат една склонност към синовете, така да ги обгрижват до доста късна възраст, повече от необходимото. Свръхопека, това е загриженост, но не върши добра услуга.
Всъщност, ако трябва да обобщим и това, което сега представихме на нашите зрители, есенцията е, че може би първо трябва да наблегнем на работата преди да се сблъскаме с някакъв конкретен проблем при децата. И по-добре е да използваме такива методи за моделиране, не за манипулиране на децата и насърчаване на извършваните от тях дейности, особено когато са и в помощ на родителите, за да изградиме характери в тях и по-различно поведение. Ами да, аз пропуснах да кажа, че освен таблата, тук има магнитчета, стикерчета, има и една книжка ръководство, всъщност, която сме описали така много синтезирало нашия опит. Защото това изглежда и е изключително лесно приложимо, просто не е нещо сложно, но има поведения, за които не е подходящо. Книжката сме се постарали да не търсим обем, а да е изцяло практически насочена. Повечето родители нямат много време за четене. Нямат, има достатъчно литература по въпроса, достатъчно книги, който иска да и търси да чете, може да чете. Но ние това сме го направили абсолютно практически. Прочиташ книжката за 20 минути и може да се прилага. В книжката сме описали поведения, които не са подходящи за моделиране. Тоест, въпреки че изглежда простичко, ние можем при неподходящо използване на тази система да не постигнем добри резултати. Може да дадете пример. Мога да дам пример. Например, поведения, свързани с възпитаване на морални качества. Това не бива да се прави с външни награди. Защо? Ако детето, например, има малко братче или сестриче и има навика да го удря или да е агресивно към него, и е много неподходящо ние да започнем да го награждаваме. Защо? Защото ние искаме да култивираме в това емпатия, съпричастност, доброта. Давайки му награди, детето ще научи, че ако не удари братчето, това е добър начин да си получиш награда, но не, че няма да усвоиш това качество. Добротата, емпатията сама по себе си е удовлетворяващо преживяване и тя се възпитава по друг начин, а не това е процес и не приключва за 3-4 седмици. В никакъв случай. Тук има и други тънкости при прилагането на системата и не бих искала това да спомена, не претендираме, че това е един метод за изцяло който се здобие с този комплект, че ще си реши изцяло проблемите с възпитанието на децата. Това не замества родителската функция в никакъв случай. Това е обаче нещо, което ще улесни доста живота ни и ще подобри климата, взаимоотношенията с нашите деца. Много ви благодаря за този разговор, за това, че бяхте тук и да представите системата. Това беше всичко за днес. Бъдете с нас и следващия понеделник отново на живо в студиото на Life News.